че аз като напуснал България, бях годен само за овчарен. Нищо повече. Игнат Канев се счита за най-богатият българин в света. Емигрира 14 годишен първо в Австрия, а след това в Канада, където основава строителна фирма. С много труд и упоритост превръща фирмата в може би най-голямата строителна организация в Канада. Жени се за българка от Русе, има 2 дъщери и 4 внуци. Но Игнат Канев не е само работлив или трудолюбив човек, а човек с голямо сърце. От основаването на фирмата до края на живота си участва в проекти, финансира различни каузи, строи българска църква в Канада, дарява най-вече за здравеопазване и образование. Не е върнал никой почукал на вратата му. Стойността на даренията му е в милиони долари. Не забравя и България. Дарява за родното Горно Абланово, за Русенският университет, финансира изграждането и дейността на медицинският Канев център. Като филантроп е удостоен всички награди на Канада и орден от кралица Елизабет II. Днес една от дъщерите му ръководи фондация Канев, продължавайки дейността на баща си. Но в живота на всеки човек има особени моменти. При мен един агент, който ми продаваше къщи, и казва: Иги, ние ще строим болница тук. Искаш да ми помогнеш и ти на болница? Реко, разбира се, ще помогна. Най-големият дарител бил $100. Останалите били по $50, по $20, по $5 дават хората. Аз, голям Петко, дава $2000. Добре, бе. Председател на тая организация, който организира болницата, финансите, той беше един главния прокурор на района и каза: кой дал тук $2000? Той каза: един българче, каза, емигрант българче, каза, там почва да строи къщи. А той има голяма адвокатска фирма от тя години, имаш към 20-30 адвоката. И той каза: от сега нататък, който иска къща си купува и дойде при нашото бюро, пред той българ ще го пращайте. Ще казах, преди както казах, той ми продаде 27 клиента, ми изпрати на мене. И аз ги им продадам на всичките къщи. И така аз станах изведнъж някой. Така. Дарява голяма сума, която дори не е имал, но взема заем и се удържа на думата. Ако в България се случи нещо такова, може и да не разберем. Или пък ще кажем по-нашенски: имал, дал. Така де, имал човека пари, дал пари. Но канадското общество не мисли като нас и не реагира като нас. От тук започва всичко. При него прииждат клиенти, поръчките растат, работата се разраства, строи се в цяла Канада и то не само малки къщи. Момчето, без строително образование, ставащо само за овчар, изгражда строителна империя. Печалбите хвърчат нагоре, а с тях и дарителските суми до споменатите вече милиони долари. И за това благодаря ви от все сърце за това, че ме приехте след толкова години пак да бъда част от вас. И да, приемат го в родното село, приемат го и русенци, и как да не го приемат. Има човек, дава. Това се е случило на един българин. Не е вече между нас.
Един успял българин, но не благодарение на нас. Случило се далече от нас на континента американски. Далече от нас, но не само географски.